казвай, ако е много стегнато. Добре? Как е? А? Да. Добре. Разсвири се с едно упражнение. Благодарна съм за годините, които съм прекарала в Германия, за всичко, което съм видяла и научила там. Но съм и много благодарна, че успях да събера тази смелост и да се върна. Сега съм човек, който смятам, че е много свързан с родното място. Обичам много хората. Обичам България, обичам семейството си. Стоп! Добре, стоп! Няма да бързаш, почваме от пети пръст надолу, в лява ръка, фа. Емоциите, с които свързвам и родното място, до ден днешен са много живи в сърцето ми и хранят както душата ми, така и бъдещата ми работа. Добре, чудесно ти заполучи. Какво? Супер! Аз съм отраснала в Дебнево. Всъщност майка ми е родом от Дебнево, баща ми също е израснал тук. Тук прекарах едно прекрасно детство, тинейджерските си години, точно тук и се зароди любовта към музиката и към акордеона. В Дебнево кипеше много богат културен живот и майка ми пееше в местния хор, който беше доста голям, ходиха дори в чужбина да гостуват. Диригента беше акордеонист и преподавател. И тогава той е предложил на майка ми да му вземе всъщност неговата школа. Той имаше един метод, който искаше да изпробва. Търсеше малък ученик, на който да изпробва новата си методика и аз бях, така да се каже, опитното знаече. До ден днешен аз преподавам и по неговата школа. На колко години беше, когато хвана за първи път акордеона? Ами, наскоро открих една снимка. Аз имах някакъв бегал спомен, но аз съм била много малка. Всъщност, за първи път съм докоснала акордеон на 2 години. Когато още никой всъщност не е си мислил, че някой ден ще свира на акордеон. И имам някакъв смътен спомен, че всъщност тогава бях много разочарована. Когато дядо Коледа ме донесе в детската градина акордеон, всички други получиха кукли, а аз акордеон. Всъщност на 6 години започнах да свира на акордеон сериозно. Растях заедно с музиката и тя растеше заедно с мене. Не е в никакъв случай да са отсъствали и тези моменти, в които ми е идвало да захвърля всичко. Много усилия трябват и много труд, докато човек стигне до този момент всъщност да разбере има ли талант и дарба за едно нещо или не. Ти кога разбра, че имаш талант? Доста късно. Това беше, може би, когато отидохме в Германия. Аз бях вече на 16, което ще рече, че съм свирила вече 10 години. И в един момент аз останах без учител. И не знаех какво да правя, какво да свиря. Нямах обаче и никакви приятели. Езика беше голяма бариера. С майка ми и с сестра ми заминахме за Германия. Аз не знаех една думичка немски. И всъщност намерих утеха в акордеона. Ти водиш така, че ти трябва да си по-силен от мене, нали така? Ти си главната мелодия, аз ще свиря лекичко към тебе. Раз, два, три, раз, два. Супер сме. Докато акордеона беше моето спасение и даже имаше момент, в който майка ми се налагаше да ми крие акордеона, за да ходя на училище, защото аз не исках да ходя на училище, исках да си стоя само вкъщи и да си свиря. Да се затворя, да не общувам с никой, не можех и да общувам по този начин. Чувствах се не на място, в една толкова трудна възраст, бях точно на 16 и не усетих всъщност как премина. Изведнъж прекрачих седно един праг. В един момент се отключи нещо. Аз още не говорих немски, но започнаха да ме канят навсякъде да свиря. Слагаха ми само едно стълче, покана за този джаз бар, да речем, или джаз клуб, там едно концертче, там една изява и изведнъж всичко започна просто да се лее. Ти
ти има една много знакова среща в твоя живот с един италиански професор. Срещата ми с Ренцо Руджери беше много, много важна и изигра важна роля в моя живот, но тя беше такава, защото се случи в точния момент с точния човек. Всъщност преди него аз имам трима други учители, които ако може би дори само си бяха разменили местата, нямаше да се получат по този начин в никакъв случай нещата. Първият ми учител, който ми даде един невероятен старт, всъщност старт от само първите две години бях при него в Ловеч. След това, следващата ми учителка от Троян, госпожа Марията Жекова, която беше много млада, когато аз студих при нея, всъщност от нея съм научила най-много неща, смея да кажа. В Германия имах щастието да работя с руски учител, който също много ме подкрепеше и всъщност той ме заведе за първи път на конкурс в Италия, където аз по-късно срещнах Ренцо Руджери. Той ми беше жури на конкурса. След като свирих, той те при мен и каза, свириш страхотно, обаче отвратителен репертуар. Той е като италянец, така много, много припрян. Отвратителен репертуар, който ти го е дал това нещо, искаше да учиш при мен. Ренцо Руджери е една от, може би, най-големите джаз звезди в сферата на акордеона, но не само. Той всъщност е виолончелист, който в момента, когато започва да пише музика, разбира, че всъщност той мисли повече в клавиши, отколкото в струни, открива акордеона и става голям майстор и на акордеонното изкуство. Първият ми конкурс беше на 10 години. Като бях на 10 години, си спомням как висяхме с майка ми и баща ми пред посолствата. Тогава трябваше виза. На 10 години участвах в Клингентал в Германия за първи път. За Италия не получихме виза, не можах. След това редица конкурси тук в България, в Пловдив, в Руси. Имаше голям акордионен конкурс в Нови пазар, където години наред печелила съм първите места, но исках да излезна някъде навън. Била съм след това в Швейцария, в Слакия. Много години наистина ходим по конкурси. Всъщност най-големите ми постижения изобщо нямат нищо общо с конкурсите. Големите ми постижения са, например, че повече от 10 години работих с едни и същи прекрасни музиканти в Германия, с които създадох и Вероника Тодорова бенд, триото ми, края на 20-те и бях диригент на един струнен оркестър в Германия, в Хайлигенрот. Малко след това бях диригент на един акордеонен оркестър. Участията ми в различни филхармонии, това са били поканите да свиря като солист, например, новогодишния концерт с филхармонията в Гисен. Пропускаш обаче в Норвегия един конкурс, който те обявяват за акордеонист на планетата. Има ли такова нещо? Просто бях първа между жените, но не знам за кой значи това. За мен определено не значи нищо. Може да има разкошни акордеонисти, и то със сигурност има, които не се явяват на конкурсите. Сега към днешна дата даже ми е смешно, като погледна така към голяма част от титлите си или майстор на Германия, макар че съм го печелила този конкурс два пъти и там се минава през регионални конкурси, докато стигнеш до национален и така нататък. Със сигурност тогава е значило много за мен. Сега вече не. С Веско Ешкенази беше също една приказка, която не разбрах изобщо как се случи. Срещата ни с него на първата репетиция също беше много вълнуваща. Аз знаех с кого ще свиря, но той не беше чувал за мене. И всъщност видеоклипа, който се появи след това в социалните мрежи, са първите секунди от нашата среща. Ние буквално си казахме, здравей, аз съм Вероника, здравей, аз съм Веско. И той каза, притеснявам се за това парче, защото нали, не сме правили аранжименти, някакси трябва да се нагодим. И аз му казах, свири, аз ще следвам. И това, което всъщност се вижда на този запис от 3-4 минути, либертанго версията, това е първата наша среща и там се личат и искрите, които веднага прихвърчаха между нас и той каза, не трябва аранжамент. 17 години изкарваш в Германия, очевидно с прекрасна кариера, световно известна. Защо се върна в България и то не къде да е, а в едно село близо до Троян? Първо, със сигурност така е било писано. Много се радвам
че за всичко, което до тук се е случило, благодарна съм за годините, които съм прекарала в Германия, за всичко, което съм видяла и научила там. Но съм и много благодарна, че успях да събера тази смелост и да се върна. Знаеш ли, че лицето ти изразява емоциите на всеки такт си, на всеки клавиш? Сигурно, защото си го преживявам. Седемнайсет години изкарваш в Германия, очевидно с прекрасна кариера, световно известна. Защо се върна в България и то не къде да е, а в едно село близо до Троян? Със сигурност така е било писано. Много се радвам, че за всичко, което до тук се е случило, благодарна съм за годините, които съм прекарала в Германия, за всичко, което съм видяла и научила там. Но съм и много благодарна, че успях да събера тази смелост и да се върна. Помниш ли в Германия момента, в който реши да се върнеш? И беше ли провокиран от събитията, дори които се случват в момента? Винаги съм носила в себе си идеята, че ще се прибера някой ден в България. Тя определено стана по-ярка и по-реална с настъпването на пандемията. Живота ми беше в Германия изключително динамичен, свързан с много пътувания. Стигала съм до 180 концерта на година. И в един момент всичко това нещо приключи. И аз имах такова усещане, че то ни приключва само за 3 месеца. Започнах да се замислям все повече аз как искам да живея, как искам дъщеря ми да живее, къде да расте, какви неща за нас са важни. И определено не ми беше чак толкова трудно да взема решението да се прибера. Много бързо, в рамките на 2 дни, натоварихме един бус с всичките ни неща и се приземихме в Дебнево. Не ми каза, че поне за миг на те е било страх. Дали правиш правилната крачка? В интерес на истината много ме беше страх. Много неща бяха неизвестни за мен. Всъщност, какво ще правя аз в България? Аз не съм работила никога в България. Аз бях на 16, когато заминах за Германия. Хората, с които съм се срещала през годините, тук имам страхотни приятели, но все пак съм ги виждала веднъж или два пъти в годината. Разказваме си, най-вероятно сме се разказвали винаги само най-хубавите неща, но какво е ежедневието тук и как се работи в кавички по-български му. Не знаех и не бях сигурна дали ще мога да се впиша. Аз съм българка до мозъка на костите си, но все пак аз съм събирала опита си там. Но самия факт, че само месец след като си дойдох в Дебнево, бях забравила за всичките си страхове. Една година след като си се върнала в България, какъв е живота ти тук? С какво се занимаваш? Живота ми тук е много... Първата дума, която ми хрумва, пълноценен. Аз така го усещам. Всяко нещо, което правя, имам чувство, че е правилно и е на мястото си. И това мога да го пожелая само на всеки човек. То не е свързано нито с пари, това усещане, че това, което правиш, е нужно на някого. В днешно време смятам, че е все по-трудно да изпълваме ежедневието си, времето си и живота си с такива неща, които да са ценни и за други хора. А тук мога да помагам на деца, много деца. Работя в училище, преподавам пиано, акордеон. Същевременно имам време и да творя, имам време за детето си. Много близко съм до природата. Това също за мен е много важен момент.
и съм сред по-голямата част от семейството ми. Аз правя две крачки и там е едната леля, три по-нататъка са баба ми и дядо ми, които всички ти, слава Богу, са живи и здрави. Баща ми също е тук и така. Това са неща, които страшно много ме зареждат. Работата с деца ми доставя все по-голямо удоволствие и виждам, че мога да бъда истински полезна. Тук знам, че съм много по-ценна за тези деца. Ако не съм аз в Дебнево, няма да дойде друг да преподава тук. Това, че могат да се докоснат до музиката и ако е възможно чрез музиката да разчупим някои стереотипи и граници, защото според мен това е било решаващо в моя живот. Аз съм израснала тук, но музиката ме е научила, че всъщност няма никакви граници. Къде растеш и къде си се родила и къде ще отидеш после да живееш 5 или 10 години, няма никакво значение. Тук има една приказка, че най-вероятно Дебнево се е превърнало в едно целата с най-много инструменти в момента. Така има ли такова нещо? Така е, може би е така. Да, имахме много доставки от чужбина на музикални инструменти, пиана. И това е всичко заради твоите уроци? Ами, да. И не знам, то ще прозвучи някакси нереално, обаче аз имам толкова талантливи ученици тук, толкова деца, които истински с желание се занимават, свирят усърдно. Невероятно е това, което постигнаха за една година, защото аз съм тук едва от една година. Имам страхотни ученици, които вече даже си сформират групички с пиано, акордеон, барабани и така нататък. Чудесно е всичко това, което се случва. Чудесно е. Това е моето пиано всъщност, което аз получих в седми клас, за да имам възможност да се подготвям за изпитите в Пловдив, което всъщност години след това дарихме на училището и аз не съм си мислила, че някой ден ще се докосна отново до него и ще работя с него. И то с децата на същото училище. Точно така, в моето училище и ще имам възможност да преподавам тук на децата. Може ли да се каже, че тук имаш повече вдъхновение? Определено. Аз по съвсем различен начин усещам себе си. Нещата, които аз съм ги свирила години наред в Германия, ги слушам и ги свиря по съвсем различен начин тук. Имам съвсем различни мечти, желания за проекти тук да реализирам. Фестивала Jam on the River е едно от нещата, което се роди от любовта ми към родината и към Дебнево, към това място. Години наред аз гледах така Балкана и си мислех, че не мога да си представя по-красиви кулиси на сцената от Балкана и да мога да седна зад мен, да усещам Балкана и да свиря. И в един момент си казахме, защо да ни го направя това нещо? Що да е пък толкова невъзможно? И с подкрепата на община Торян преди 4 години на първото издание на фестивала, което тогава беше по-скоро една концертна вечер, то не беше фестивал, построихме една сцена до реката. За сцената се вижда Балкана и аз свирих заедно с Ангел Димитров. Беше ми мечта да срещна този за мен наистина много голям музикант и композитор. Това беше един повод аз да го поканя да се запозная с него и седнахме двамата и свирихме вечерта на сцената на открито под звездите до река Видима. Фестивала набра голяма скорост и само за последните три издания се случиха много неща. Тази година за първи път той беше и двудневен. Над 15 концерта за 2 дни, като ни гостуваха и наистина големи музиканти, като Теодосий Спасов, Недялко Недялков, Петър Миланов, Стунджи, Стефан Вълдобрев. Това нещо за мен е все още една приказка. А се роди наистина само от любовта ми към Дебнево и аз да излезна да свира след природата тук до река Видима. Какво
Какво ще кажеш на хората, които все още мислят, че в селото не може да се даде качествено образование и трябва да пращат децата към града? Моето дете също е тук в Дебнево, в училище, и аз съм изключително благодарна и щастлива. Тя расте сред едни много сърдечни и истински деца. Отношенията са много лични дори и в училище. Грижим се всички един за друг. Има много разлики, но за мен са все положителни. Плюсовете са за на село. Липсва ли ти голямата сцена тук на село или това, което правиш, ти е достатъчно? Аз нямам нужда да карам най-новата кола. Аз нямам нужда да си правя шопинг-терапия, защото отивам да се разходя до реката и мисля, че съм много по-хармонична, отколкото след шопинг-терапията, която си я правих в Германия. Така че нещата просто се променят и всяко едно зависи от другото. Смятам, че много хора биха открили на село толкова неща, които ще ги обогатят. Това малко бижу е подарък, така да се каже, от фирмата-производител, за която аз години наред работих като рекламно лице, а всъщност моето друго бижу съм си го оставила в Германия, защото все още пътувам и за концерти там. Другия ми акордеон има щастието да се здобия преди 15 години с него и той беше наистина направен, и той си е направен точно по мой вкус, клавиши, регистри, като цяло оформление и дизайн на акордеона, меха, всичко. Той си е излят по мене, така да се каже. Значи, може да има човек хубава, удовлетворяваща, успешна кариера и да живее едновременно с това на сел. Двете неща са свързани, защото аз от тук черпя много по-положителна енергия, която мога да предам и от сцената. Музиканта или като цяло човека на изкуството, той не може да излъже публиката си. И за да докоснеш някого от сцената, трябва да имаш наистина какво да разкажеш и да имаш нещо много в душата си, което да го предадеш чрез музиката. И зависи по какъв начин и храниш душичката си. Моето сърце тук се зарежда изключително положително и предполагам, че и музиката ми тогава звучи по този начин.